Така, Саша, ме храна прасенцата. Аз вече им сипах една такава копа с аромат. Тук съм приготвил за следващото ядене. Това са двата бидона. Този бидон е с баши ярма. Т.е. сърцевината на семенцата. А това са трици. Пшенични и други. Микс от... По цвета се вижда, че са най-различни. Леси, здрасти! Т.е. това са обелчиците, които подобряват храносмилането. Има фибри. Това е за... Да е полезно. Дето вика за здравето на, на прасенцата. И да намаля калоричното, за да не стат с наднормено тегло, което пък е най-вредно за здравето. Т.е. това е баш хранителното, това подобрява храносмилането и въобще действа добре на здравето. Но сега отим да им дам. Аз им сипах, сега точно преди да пусна видеото, им сипах ермата на кофа. Ето, веднага се избутали навънка една част. Ужас. Ужас. Но сега ще им дам ябълки. Па те ще си я дояждат. Ето ги ябълчиците. Един чувал около... Не около ми, 25 кг е точно. Този чувал. Вие дали ще мога да го развържа с една ръка. Малко е съмнително. Така. Ето с къса. Не си знам силата. Така. Това са ябълки. Съм им взел. Ето ги. Не хубави ябълки. Тук вече са витаминчета. Ехо! Дами? Дами? Ето. Между другото, днес сме 8 март и аз по този случай съм взел ябълките. Аз не че не им взема. Абсолютно редовно ябълки, моркови им вземам нон-стоп. Но днеска беше задължително. За 8 март, да, защото съм момиченце, все пак вяра и надежда, да ги зарадвам. А ябълките са нещо, което май най-много го харесват. Вижте какво на настървение са ядат. И моркови обичат, обаче ябълките още повече. И затова за 8 март задължително ябълки. На моите две хубави момиченца. На 6 години и нещо си. Караме 7-та година. Тия прасенца. Който не знае, аз съм ги откупил, за да ги спаса, да не ги заколят. Бяха ги обявили за продан. Аз тогава ходих да си купа няколко бали с сено от човек, който ги продаваше, двете мацки. Тива да купа няколко бали да разхвърлям. Казаха, че за калта било по-добре, да няма кал. Абсолютно няма никаква полза. Кал винаги си става. Не помага сламата. Обаче човека, той, нали, на всички каза, продавам прасета. И на мен каза. И аз вика, може ли да ги видя? Исках да сам да им се порадвам, е така, що аз. Ми е приятно да виждам всякакви животинки, не само кучета и котки. Каквито и да са животинките, мен ми е много приятно да ги видя, обаче не стана точно така с тях двете, защото като го гледаш и знаеш, че обречено, че има присъда, смъртна присъда, и то ужасно да му забият нож, представете, това е просто отвратително. Гадини сме хората, ужасни гадини. И мен ми стана мъчно. Аз отидах за сено, обаче като им видях очичките, каме шопа да не ги спаса. Сега много хора разсъждават, нали? Няма, не може да спасиш целия свят, и като не може да спасим целия свят, тая никой да не спасяваме, но паячи. Така, пиле, тук не е много добра идея да се моткаш. Ето тук си бягай. Да не станеш част от менюто на Вяра Надежда. Така аз не разсъждавам никога така. То по тази лойка нито едно животно не трябваше да спася.
Обаче, последните 20 години съм спасил над 1000 животни. Да ни кажа няколко хиляди, защото косвено съм спасил вероятно няколко хиляди, защото примерно всяка зима аз помагам на няколко стотин, даже и до хиляди съм стигал, когато съм имал финансова възможност, така да се каже. Съм хранил много, особено котки. И то подбирам на такива места, такива животни, защото има на места, дето ги хранят, аз там не слагам. Като има до някой бог, дето там си има човек, дето така като мен лод и ги храни и гледаш са дебели, там не слагам или почти не слагам. Гледам да места, където не ги хранят, особено. И тези животинки навънка, значи, последните зими са много леки, нали така. Обаче няма лека зима, ще ви кажа, защото излезте една нощ така, обличете се, колкото искате се обличете и излезте да нощувате на някоя пека. Да видите колко е лека зимата. Нощно време слънцето се скрива, топлината отива в космоса и тук става бахър на тази планета. Така че няма лека зима, практика. И всички тези хайванки вънка на студа, и ако са и гладни, какво се случва? Получава се една прогресия. Те имат някакви подкожни мъздинки, кой колкото успял да натрупа през лятото. И зимата почват да се стапят, ако нямат достатъчно храна. Намалят. И колкото намалят, толкова повече топлина губят. И се ускорява това намаляне. И при една някакъв вирус там, херпес нещо, той между другото всички котки го носят херпес вирус. Това като пример го давам. Всички котки го имат вътре, той се крие в някакви ганглии там беше. Стои и чака. И какво чака? Чака слабост. Да усети слабост в организма. И почва да се влиза в инкубационен период, почва да се намножава. И се разболяваш, димек. И ако котото е достатъчно слабо, един херпес вирус може да се загине. През това той се включва при наличието на някакъв друг. Примерно някаква пане в купения, нещо. Сега тя не хваща много големи котки, обаче когато точно това се случва, когато е слабо котенцето, може да се разболее от пане в купения, въпреки че примерно на няколко години да кажем котки, въпреки че на улицата са рядко са на няколко години котки да видите. Това е също много така интересно. Кулици, нали, както винаги съм казал. Ги мачкат поголовно. И е много важно да храним, аз това винаги казвам, просто нека всеки, аз примерно, колкото и да се разчекна деца века, да се раздам напълно както и права, съм безсилен, аз ще помогна на една малка точица, нали, това е ако е България, аз съм една, не може да се види с просто око даже, една малка точица съм аз и мога да храна една частица от тая точица, със всичките си сили. Дори да имам неограничени финанси, нали? Представете си, че имам Бил Гейтс, неограничени финанси. Сам мога да нахрана само около мен в радиус някакъв там. В моя град, в околност. Но те само в Пловдив са 10-15 хиляди котки. Въпреки, че май доста понамалях. По много причини и фактори. В България са милиони. Единственият начин е просто така да и аз и вие да говорим и повече хора да започнат да се сещат за тях от време на време, да им оставят, да отделят дето свика 5 минути от деня си, да им остави малко храна отвънка, лятото и водичка. Но зимата е, поне зимата, нали, като почнем от ноември до април включително. Или от октомври до април, нещо такова. Въобще хладните месеци и най-вече, нали, декември, януари, февруари, март. Това са най-бруталните месеци. Трябва да им слагаме по нещичко, за да не губят телесно тегло. Защото се получава този омагъртен кръг. То му е студено и не е яло, примерно, или е яло оскъдно. Намерила е някаква огрезка там в уличния казан.
И почва да слабее. Тая вечер няма да яде, другата няма да яде. Почва днеска сваля малко, утре и слаба. И в един момент, какво се случва? Като нямаш подкожни мазени, ти загиваш. Те нямат дрехи. Спасява ги козинката и подкожните мазени. И като ги загубят от системно недохранване, и не може да преживее зимата и загива. И аз последните 20 години съм се мъчил колкото мога да помагам на хайванките. Изобщо не ме интересува някой като ми каже, нали, не може да спасиш целия свят. Ще спаса едно да спаса е по-добре от нищо. Така разсъждавам аз. А пък далеч не е едно. Нали. Аз сам с моите скромни възможности, една единица съм аз, съм спасил над 1000 котета и няколко стотин кучета. Така че това си струва от всякъде, какво да говорим. Колкото и да съм се измъчил, каквато и помия да съм ял от всички страни от хората, защото ям покрай това нещо тотална помия, на всяко ниво. Отвратително, аз още повече децовека намразих хората. Не, всички, ама 99%. Не ги харесвам. Какво да им харесвам? Какво да им харесвам на двукаките? Абсолютно няма какво. На драго сърце, ако имаше, ама всеки ден ми доказват, че няма. Такава злоба съм изял. Такава огромна злоба. Такова нещо, аз не съм подозирал, че чак толкова. Не. То бия. Отвратен съм, нямам дума. Но Господ си знае работата. Базикаха се, подиграха, че съм спасил 2%. Ми нека да има и 2% за света, е така. Що да няма? Да не мислите, че те искат да бъдат заколени. Някой ги... Време, те са за храна, не ме интересува за какво. Аз виждам две животинчета, абсолютно равностойни на кученцата и котенцата. И ми е жал за тях, си ги обичам и си ги храна. Ето ябълки съм им взел, дадах 25 лева за тези ябълки. Някой път съм вземал, нали, по-ефтино, но тези са по 1 лев на килограм. 25 килограм, 25 лева дадах. Днеска. Това е само капчета. За армата оня ден дадах 300 и нещо лева. И един бидон взех, 400. 400 лева. За тях двете. И морковите те. Взимам цели пакети там по 10-15 кг. Колкото има в магазина, всички ти ги взимам. Морковите. И са изяли тонови ябълки, тонови моркови. Значи само за тях двете съм дал... Нямам представа колко. 10, 20, 30 хиляди. Нямам представа. Защото аз постоянно им взимам ето ябълки. Много пъти на месец. И си ги обичам. И въобще не ме интересува кой какво мисли. Всичките ги обичам еднакво. Няма как да дела аз кучета, котки, прасенца. Всичките абсолютно ни повече, ни по-малко. Ето сега ще ги нахрана с ябълчите. И ако някой ме критикува, вярвам, че този човек всъщност любовта му към животите е непълна. И е неистинска. Има хора, дето съм... Така че не е точно така. Просто някои хора, според мен, не са израснали в мисленето си. Няма как да обичаш кучета и котки, да осъдиш на смърт, нали, две такива хайванки. Мен даже казвам, че са ми еднакви, но всъщност не е съвсем така. Е, за тия ми е жал повече. Защото това е много, много, много по-страдал вид от кучетата и котки. Значи, кучетата и котките страдат ужасно. А тези пъти повече. Те са жертва на нас, на човечеството. Ние сме ги пели за храна, размножаваме ги и ги колим в някакви ужасни фабрики. И аз и много път съм казвал, например, в Штатите, в Китай сигурно е по-големи, една кланица, Смитфилд, в Штатите, познайте по колко прасета се колят всеки ден. На ден по колко прасета. Можете ли да предположите една цифра, така да кажете? Колко хиляди, нали, ще подскажа? Колко десетки хиляди, по-точно?
60 000 на ден. Само в тази кланица. Това е високотехнологична, отвратителна фабрика за смърт. Значи, там, сега ще ви кажа за какво става дума, защото човек е така си, то никой не мисли по тия въпроси, аз обаче мисля. И нещата са толкова отвратителни и изобщо това не стои на дневен ред, ама въобще това не го коментират хората, не го мислят с обикновените хора. Никой ни грам не му пука, не само за прасета, и за всички други животинчи, дето ги едем. Пиленца, теб са още по-зле. Всякакви, и коне има кланици за коне, отвратително просто. Сега ще ви дам пример, нали, хората говорят Холокоста, нали, колко е лош. Да, лош е. Цифрите са около 10 милиона евреи, нали. Някои казват по-малко, други казват повече. 10 милиона евреи са свършили в тези концлагери. Нали, това също е фабрика за смърт. Само че там отиваш и не те колят от още от вратата. Нали, отиваш, дето вика, може да живееш, зависи в каква партида си. Но може да живееш с месеци, нали, да оцелееш, нали, отслабваш, ставаш кожа и кости. Зависи къде ще попаднеш, какво, до някъде е късмет, нали, не до някъде, ми напълно. Но имаш някаква надежда. Влизаш в този концлагер там, Аушвиц. Има такива деца, излязли живи, нали, така. Обаче, ако си едно прасенце и влез та Смитфилд, до другия ден ще си мъртъв. Не до другия ден, ми сигурно до един час. Защото те, като ги в кланицата, там е отиваш таш на месо. Отиваш да те заколят. Влизат и още от вратата ги почват. Ето, това е фабрика за смърт. Далеч по-ужасна от някакъв концлагер. Сега от друга гледна точка, в концлагерата мъчат, нали, там умираш бавно и гадно. До някъде е по-зле, може би. Защото ако ще умреш, крайният резултат е смърт, то по-добре може би да приключат бързо. Но имаш някаква надежда. И за мен кланицата е много по-гадна, защото влизаш вътре, всичко е направено директно да заколят. Представи си, че дойдат и въвлечат и извънземни, дето обичат да ядат хора. И възакарат в някаква тяхна кланица, дето, да кажем, представи си, че има и другади хора, не само тази планета. Има още хиляди планети с хора. И че те са наразвадили. И идеята е някой ден да дойдат и да приберат, да приберат реколтата. Представи си, че идват цяйни кораби, натварват на бързо за фащата за ръцете и за краката, и това фърлят и това закарват и си правят едно барбекю с те. И това вкарат в някаква кланица. Представете си как ще се почувстват. Нали, ние извънземни, които са много по-умни от нас, много по-напред, нали, много по-силни физически, всичко по-по-по-по-по и по-зищоки даже. Което трудно може да се постигне според мен да са по-зищоки от хората. Представете си го. Те са, тия хайванки, двете са в същата ситуация. Те са на планета, превзета от някакъв вид, странен такъв вид смени. Много-много странен вид. И са напълно обречени. Каква беше, преди аз да се появя там, аз лудия, каква беше вероятността да не загинат? Ми, по-малко отколкото да удариш 5 пъти тотото едно след друго, подред, без да искаш. Според мен. Но абсолютно никаква. Те бяха абсолютно обречени на ужасна смърт. Добре, че не са го знаели, защото щяха се разболеят и да умрат още преди това. Но слава Богу, ето някакво чудо, аз се появих от някъде. За тях съм като някакъв ангел, отидах, направих нужното и ги спасих. Аз тогава бях изключително зле финансово. Това беше 2018-та мисъл. Значи те са родени 2017-та в началото, а това беше 2018-та в началото. И по 500 лена на прасенци бяха по 120 кг, там смятайте. По 4 лева ли, по колко се пада. Абе 500 лена на прасе. И аз ги нямах. И първата ми работа е като че да ги спасявам, понеже съм без една стотинка. Сега съм богат съвременен с тогава. Тогава бях тотално окаяно състояние, с огромен брой животни. Сега съм с още повече. Но тогава бях много-много фалирал. Не искам дори да се спомням. Те животните стават това нещо. Аз на мен, то на мен нищо не ми трябва. Мога да карам без нищо. Аз съм войник. Аз наистина съм войник. Бивш военен съм и съм от тия войници, след мога да живея при
Ето тук мога да вляза да спая тук, в кълта. Никакъв проблем. Не ми пука нито от миризми, нито от мръсотия, от нищо. Влизаме тук и спа. Никакъв проблем. В окопите, в кълта. И мога цял живот така да кажа. В една пещера мога се забия. Никакъв проблем нямам душа. Обаче хайваните страдат. Хайваните страдат, когато аз съм свързани ръце. И тогава бях тотално фалерал и не мога да ги откупя. Иначе на момента вада и плащам предварително, за да няма никакъв риск някой друг да ме изпреваря. И веднага почнах да искам назаем. Направих пост. Никой не помогна. Май някой беше партил там 30 лева и това беше цялата помощ, която получих 30 лева, нали, от публикацията. Но една жена друга, която общо взето тогава на спаси тя. Толкова бяхме зле, че ако не беше тя, всеки месец, там две години ми е помагала. Няма да я казвам коя, тя се знае. Тя тогава плати за едното прасенце. Значи това е истински защитник. Защото и други имаше, които ме критикуваха. Други, които са, бих казал пак истински защитници, но те са някак си на кучетата и котките. За прасенцата даже ме укоряваха как съм можел, какви сте глупости, простоти, не знам си какво. Но тази жена не разсъждава така. Тя даде 500 лева за едното прасе. Значи, това е човек, който тотално ми е помагал. След като се оправих, сега вече не ми помага, но аз и не искам. Но когато бяхме на умирачка, тя помагаше, тя спаси едното прасенце. За другото вече не помна, някак си ги събрах парите. Абе, със зор, защото имаше някакъв, дето също искаше да вземе. И особено не искаше, защото аз вече едното го бях платил. За другото се бяхме разбрали, че до някакво ден ще го плата. Он е уж ни бързаше и по едно време почина ми да зор. И аз много се оплаших, защото не може едната да я спаса, другата не. Това цял живот няма се опроста, нали, ако се случи. Това ще е поредната ужасна трагедия, която ми се случва в живота ми. И събрах парите. Някакви заеми там, не помня вече какво беше, ама събрах ги парите. Платих и когато се озоваха. Тук, между другото, трябваше да направя кочинката, нали. И съм работил буквално денонощно 3-4 дена, защото много работа имаше за да се направи. Не е лесно да направиш на кочина. Ето тук, нали, го бях варосал, въобще по учебник. С много желание и любов го направих на нещо. Аз като малък веднъж гледах как колят прасе и тогава си казах, че аз ще спаса всички прасета. Сега не знам дали ще се сбъдне, най-вероятно не, но 2% спасих. И по-нататък, вероятно, ако нещо забогатея, нещо ако стане, тогава ще видите истинския филм, защото ще спаса хиляди тогава. То няма да ги развъда, ще откупа такива, които са обречени. Лошото е, че като откупиш, ти стимулираш тая простотия и все едно нищо не правя. Но въпреки това, поне пример да дам на хората. Много ме яд, че даже обикновени хора, дето, нали, отрудени хора, обикновени от народа, но и да ги съжалиш, извънш като съседава, как да ги съжаля, като те в дворовите всички колят ни им показал. Не мога да съжалявам хора, просто е такива и не мисли. Нали, каквото и да си мисля преди това, като ми мини това през ума и съм до там, със съжалението на хора. На секундата. Много пъти гледам разни предавания, някой журналист, нали, отиде в някаква ферма и почват, нали, да се плюнчат там с човека, който е така предприемач във фермата, как е, с какъв труд, с какви мъки е направил фермата и дават животинките, как ги гали, нали, храни ги, но рай вече, животинки там, природа. Обаче дума Лав ни каза, то не ден гледах едно такова, ферма за крави. Колега бивш военен. И никъде ни казват обаче, никъде ни казват какво ги чака тия животинчета, никъде ни дават сцени как някоя кравичка ще заколят. Дума е Лав нещо за смърт да се говори, за съдбата на тези животни, защото той фермера не ги гледа както аз тия двете ги гледам, тук е правя на месец по няколко стотин лева разходи всеки месец. Е така, за да ги спаса, нали. Той не ги гледа с тая цел. Този фермер ги гледа пилено кравите за мляко и за месо. Не знам там дали има още някакъв продукт, може и да има. Кравите са това, месо, мляко, вероятно може да продава теленца, живи и всичко отива обаче на смърт, защото за да има кравата мляко, трябва да се роди теленце, това теленце се праща в кланицата. Така,
И това е един безкрайен цикъл. Млякото е все едно, пийте кръв. Млякото не е мляко, млякото е кръв. За месото пак е кръв, нали? Тотална. И никъде то това само говори за мен. Да се смее или да плача. Някой ще каже всякакви глупости прекажеш. Ми като са глупости, защото тогава много предавания съм гледал за разни фермери. Никъде, нито веднъж не са споменали за това, че животните ги чака клане и така нататък. Никога само ги дават, тя ги галят, гушкат ги, вече много радват им. Все едно ги гледат, да е така, за да са щастливи. Не, не, те ги гледат, за да ги убият. И за да, още по-отвратителното, а защо ги гледа, за да ги уби, за да нахрани ли? Не, не, на него не му пука да нахрани или да ни направи мляко ден. Това го прави за пари, за кинт. Уталшност. Така че какво ми ги дават, как се плюнчат там? Та, някакъв фалчник там отишъл и търгува с души. Е, това е. И въобще такъв човек, е то с кравите, колега военен, стана дума, че той е и ловец, нали? А, каква случайност. Ходи, ловец, бе, освен касапен. Защото да си фермер, трябва да си касапен. Дори да не ги коли лично, той ги кара в кланицата. За да закарат в Аушвиц. Същата работа. Обаче чакай сега да... Аз много се отплесвам, като почне да приказвам. Нека да се довърша главната тема. Нали? Те хайванки са все едно, както казах, до тук извънземните да ме отвлечат на тяхната планета и да не изколят. Те са в абсолютно тази въображаема отвратителна ситуация. Те са тук. Абсолютно глупавички, беззащитни, по никакъв начин, където и да са дяни, все ще го харесват, за да го заколят. Насякъде ще му се зарадат на това животно. Никъде няма да го изпадат. Аз съм единственият тук сигурно от цял Пловдив и околно, дето съм го взел, за да е така, за да му помогна. Че ми е жал за него и го обичам и ми е мило. Всички други виждат паржоли, ходещи паржоли. И какво случва? Сега и тия двете са в един свят с 8 милиарда същества, които са по-напреднал вид, да кажем в еволюцията, не че има еволюция, ама да кажем, че има. По-напреднал, по-умен, въоръжен, чак ядрени оръжия ми. Нямат никакъв шанс срещу нас. Разбирате? Това са две глупавички, абсолютно беззащитни същества. Родени в един ад. И наистина е ад, защото в световен мащаб тази фабрика с 60 000 на ден е една малка точица пак от... Ако направим карта на всички кланици по света и да запишем бройката на ден, която върви там, е нещо толкова отвратително. Аз съм смятал, брояйки и пилетата. Нали, всички видови животни, които ги колим. Прасета, крави, коне, кози, овце, пилета, зайци и всякакви други. Слагам и тук, ако искате, и норките сложете. Аз бих сложил даже и рибите. Абсолютно всяко живо същество. Но айде да махнем рибите. Бройката е някаква умопомрачителна. Става дума за стотици милиони на ден. Стотици милиони, ако сложим и рибите. На ден. Стотици милиони. Значи жертвите от цялата Втората световна война, концлагери, войници, всички деца загине са около 100 милиона човека. Нали, някой ще каже колко много. Да, много са. Много са, а това е станало за няколко години там. Примерно за около 5 години или колкото е войната. За 5 години време примерно е станало. Това нещо. 100 милиона. За 5 години. Това са доста дни. А тук говорим на ден по-голяма бройка хайвани. И изобщо това не стои на дневен ред. Значи Холокост с 10 милиона евреи е като някаква шегичка страна това, което се случва на тия. Само прасетата да вземем е в пъти повече. На ден си колят повече прасета, колкото целият Холокост евреи. И изобщо не искам да слушам цинизми, как да се поставим на едното с друго, ще се поставим. Ние ми, що да не се поставим? Това е цинизъм, да се мислим за нещо повече от тях. Кой казва, че си нещо повече? Някой е написал там някакви книги, библии, миблии. Някой ги е написал е така и насложил, ние сме богоизбраните. Нали? Да, ама не знам дали сме точно богоизбрани, понеже
Какво повече ни е дал Господ? Съставени сме от, на същия принцип. Клетките са като тяхните. Буквално сме... Всички организми на тази планета са на една основа направени. Един тип ДНК. Еднакви сме, бе. Еднакви сме, съвместими. Защото сега, ако вземем някакви извънземни, те ще са на съвсем друг принцип, най-вероятно. Чак е плашещо. Но ние тук сме еднотипни. Всички същества. Дал ни е известна привилегия, защото вижте сега, един човек живее примерно 70-80 години. До 100 години, нали? Докато за тях четах, че 18 години живеят примерно. За кучета и котки тия също. Там някъде има тавана. Около... Между 15 и 20 години има тавана на кучета и котките. Даже обикновено изобщо не изкарат толкова. Но в някои случаи, да кажем, до 20 години. Значи куче и кота на 20 години са едно човек на 110 примерно. Нещо такова. И така че да, дали са ни така, но пък има животни, които много повече живеят. Те там една, има видови костенурки, дето живеят доста повече от човека. Има медуза, която изобщо не остаря. Докато ни се случи, нали, някаква злополука, тя може да живее вечно. Медуза. Нали? Много по-ниша от нас, но по-ниша, ама вечна. Ако ни се случи някаква злополука, тя ще живее вечно. Така че не дам да сме точно богоизбрани. Ама това е много цинично някакси. Това животинче под ножа, това е нормално, така е най-добре. Докато ние, нали, права, такова, вече, глизоти. За какви съм мислим? Има един филм с Ръсъл Кроу, нали, там за Ной. Аз го видях на кино даже този филм, защото аз обичам такива филми и ми стари някаква голяма простотия. Нали? Обаче тогава сам съм гледал още няколко пъти там, в YouTube го има. И като го гледах още няколко пъти, почна да ми хареса този филм, защото в него стана дума за това, че Бог едва ли не заличава човечеството, защото сме тотални грешници, нали, дават там Каиновите поколения. А пък ще спаси невинните, димек животните. Въпреки че толкова спасение, ще остави по две бройки там от вид, всички останали под ножа. Това е гата и спасението. Ма това е човешко умотворение пак, нали, пълно простотия. Господ, ако реши да заличава, няма нужда да прави потопи, такива някакви глупости, той просто ще щракне с пръсти и ще изчезне. Разбирате ли, няма нужда да прави потопи. Това са някакви пълни глупости. Само щраква с пръсти, поединично, фип, няма на. Падаш и умираш. Изяждат червите. Каквото иска може да направи. Може да дематериализира, ако иска въобще. Атомите ти да изчезнат от лицето на Вселената. Аз съм убеден, че ако има Бог, той това може да го направи. Щраква с пръсти, изчезваш. Или се появяваш. Може да те изпари и пак да те изпари. Когато си поиска, няма нужда от потоци, някакви такива потопища, няма нужда. Един път още нещо искам да кажа. Вечерта беше късно, това преди 2017 мисля, че беше още. Гледам в интернет, наживо беше. Едни вегани. Няколко вегана. И някаква като пресконференция. Пред БТА ли беше пресконференция. И се излъчва, нали, в реално време. И отдолу като четях коментарите, само базици, подигравки и хулене на тия хора. Пе те какво казват? Че има жал за животните. Толкова ли е лошо? Толкова ли са лоши? Това е, защото другите са гузни и знаят, че са твърде слаби като личности, за да си признаят, че до сега са правили гадости, че са колили и са яли, за да си угажат на вкусовите рецептори. И тъй като и че са вече, нали, те са тотално сбъркани вече, греховете им са, не знам дали са простими изобщо. Непростими грехове, извършвани многократно.
И плюс това не могат, нямат волята да се откажат от паржолите. Това им е смисъл на живота. И понеже те са лоши и не могат да станат по-добри, и са решили да изкарат те веганите, че са лошите. Пък те хората просто им е жал за животните. Аз бях изцяло на тяхна страна. Мисля, че сме толкова тия грешници спрямо на тия видове, дето ги колем. Имаме непростими просто грехове и престъпления. И недопустимо дори и дошло да се шегуваш с тяхната памет. Това е все едно сега да отида и да паметта на някакви войни, дето са загинали там. Въпреки, че той и това го прави в момента. Да изгавриш тяхната памет на някакви загинали хора за някаква кауза. В случая сме отнели толкова много животи, за да можем да се нахраним. Ами поне да имаме някакво уважение към тия същества. Защото душа лесно ни излиза. Всичките са си отишли с острие в врата. Просто е ужасно. И е изключително грозно да се подиграваме с това нещо. Мога часове и дни да говоря по тия теми. Как ги виждам аз неща? Това е моята гледна точка. И няма как да е друга. Каквото и да ми говорят. Имах един колега в армията. Набожен. Ама отвратително набожен. Значи аз вярвам в Господ, но не съм религиозен. Той е набожен. Някой ще каже, че набожният човек трябва да е милостив. Не, никаква милост. Никаква милост. Ха, една мишчица. И тя идва да си хапне ябълка. Ама не си взе нищо. Плаши се. Те скат някакви бронтозаври са нея с нея. Между другото, тук всички същества са защитени. В границите. Където съм аз, не се убиват. Нито мишки, не, нито една не съм убил и никога не бих убил. Всички животни са с равни права. Това е моят кодекс. Този колега много набожен и кой ме разправяше, че нещо, някаква болешка имал и много време вече не му минава и той така се обърнал към Господ и му казал, че ако му помогне и го изликува, след това вече ще повярва в него и вика се едно нещо мина през мен и ме изцири. Дали да е вярно, не знам, но така ми е разказа. И от тогава станал вече тотално набожен, вярващ, обаче аз съм свидетел как се гавреше с един свой подчинен. И после му беше на погребението обаче. Нали, он е като умря. И аз също бях на погребението, но аз му бях приятел на оня човек. И ми беше жал, като гледам този като му началник, нали, как го тормози. И просто се е гаврил, он е доста по-възрастен от него, дето се вика моят му баща. И тост на Божия, значи за човек няма милост. Към човек няма милост. И аз като заговоря, нали, за животните, пак се едно, нали, някакви глупости там, нали, да не му говоря. Животните нямат права, е. Нямат права животните. Така че хората са толкова... Всичко е толкова изкривено. При нас, че нямам думи. Предполага се, че като си набожен, нали, трябва да си милосърден, добродушен. Па той никакви добродетели не е придобил. Тотален егоист. Тотален. Тотален. Това е моята оценка. И вярвам, че съм прав. Мога да изтъкна факти. И аз вече ги изтъкнах. Не? Първо за животните. За него ни представляват абсолютно никаква ценност. И второ е и хората. Дойде на погребението на човека, който той според мен, понеже години го е се гаврил с него, доста спомогна той да си отиде преди време. И схабил му много нерви, заедно с други като него такива праведни. То това е човешката набожност. Един път гледах някой как е дал пари за някаква там храм такова. И така чак се посълзих, нали, много ми стана драго така, нали, за нещо някаква такава свята цел. Викам и някой ден, ако имам пари, аз ще взема да дам да се построи една църква при мен.
Може и 100 църкви, ако имам пари. Що да не? Аз съм от... Обаче следващия момент се сетих как там се правят курбани. И ентусиазма ми се изпари за част от секундата. Само като ми мина тая мисъл през главата. И 100 трилиона да имам, никакви църкви няма да се построят. Или ако се построят, ще е изписано с много дебели каменни букви, които направо ще има скулптори, които е написано нещо от сорта, в смисъл, че тук курбани не се провеждат. Църква без курбани. Тук са забранени курбаните. Обаче не съм сигурен дали след като аз си отида, няма да почнат да си се провеждат. И точно поради тази причина не бих дал една стотинка за църкви. По-добре да направя някакви убежища за животинки. Колкото мога повече, колкото повече средства имам, повече ще направя за животните. Места, където да са в безопасност и далеч от човешката добрина, в кавички. Това ми се иска. Така че никакви църкви. Е, това е моята църква. Е, тук. Е, това е църква. Виждате ли, това е църква. Без лицемерни там. Така изглежда църквата. Ето. Пайжинки, прасенца, това е църква. Това е моята църква. Нямам нужда от църква. Аз си говоря на Господ. Ако е там ма чува, до сега не ми е отговарял. Ще се радвам да го направи. Но явно не съм го заслужил. Ако изобщо прави изключение, аз нямам представа дали прави изключение. Много дълго стана видеото, така че го спирам. Важното е, че нахраних прасенцата с ябълки за 8 март. Даже и за 9 март остана.